Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Четвъртък. Овен. Ще женете материални успехи, които за пореден път ще ядосат вашите колеги. Подхождайте разумно към проблемите, които ви създават ваши роднини и не проявявайте щедрост. Телец. В този ден сте склонни да общувате с хора, които ще ви осигурят скоро срещи с финансови институции. Ако целта ви е уреждане на кредит, не сте избрали правилния път. Близнаци. Бъдете коректни към колегите си и не изисквайте невъзможното, ако се налага да ви помогнат. Безработните могат да си уговорят временна работа. Рак. Не прекалявайте в исканията си към колегите си заради желанието да блеснете. Не се разпилявайте в ненужни занимания само защото сте се заинатили. Лъв. Дори ако сте заминали някъде, проведете по телефона предварителни разговори, ако искате да си извоювате нова, по-приятна и доходна работа. Дева. Очакват ви делови предложения и успешно завършване на работата. Бъдете сдържани, за да избегнете загубите. Денят не е благоприятен за бизнес разговори. Везни. Може и да се доберете до мечтаните нови възможности за работа, въпреки че не сте настроени борчески. Пътуванията са успешни, ако са планирани предварително. Скорпион. Успехът изисква да сте тактични и да не говорите повече от позволеното, особено ако се отнася за ваши планове и идеи. На работното място сте разсеяни, но ако се концентрирате в задачите си, успехът ще бъде с вас. Стрелец. Подгответе се за неочаквани проблеми на работното място. Вашата самоувереност може да предизвика професионални проблеми. Козирог. Денят е неблагоприятен за обсъждане на бъдеща съвместна финансова дейност. Сутринта са възможни сериозни разногласия с вашите колеги. Водолей. Промени, които ви носят полза, ще разкрият пред вас нови възможности за изява. Не отказвайте предложенията за делово сътрудничество. Риби. Внимавайте с познанствата, срещите и разговорите и не развалите отношенията си, ако сте на работа, дори ако колегите ви са причината за проблеми. От значение е правилната преценка на предложенията. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черноморе.